Не знам. Малко морско ми се бе. Също знам да е това е родница, при нас това е. Да. Да. Кажа сега, ще ви покажа, ако липсва нещо случайно. Дайте да видим. Така, серологични изследвания обаче не виждам. Дори не виждам описани на хепатит спин, Вастерман. Има на сифилис стойности. Това правено ли вие? Явно не. Значи хепатит е задължително като изследване. Вастерман, Вастерман също е задължителен, а спина е пожелателен. Може той, доктора може да ви го предложи, вие вече решавате дали ще бъде направено, няма ли да бъде направено и как. Мисля, че в началото го правихме. Обикновено се правят при първото посещение в консултацията. Но понеже не е описано нищо, твърде вероятно да не е приложено като документ. Значи ще попитам. Така че попитайте, да, защото виждам, че само Вастерман е описан, а друго няма като документ. Обикновено към тази документация прилагаме оригинала на серологичното изследване. Оригиналите отиват в болницата, плюс документ за кръвна група. Да, както, да, както и последните антитела също трябва да бъдат прибавени тук към тази документация. Да, те ги има, мисля, че тук. На 22 май от това изследване. Тук е долу негативен кръг. Да, кум са негативен, точно така. Добре. Ето, с магнелича какво правим? Продължавам ли го? Магнелича, сега ще видим какво е положението. Би трябвало вече да приключваме. Защото след това да не се молим на бебенство. А относно, да. Да, другото днес, като се гледахме с моя лекар, каза, че от тези въпросните на стинки там, които имах, нещо на... На плацентата е имало. Да, нещо, ако може сега да погледнем. Хайде да видим. Така че не разбрах точно за какво става въпрос. Една висока девойка. Като мен. 2 кг 664 грама, което е добре. Като диаметри, единственото, което не съответства като големина, е дължината на кръчето, което върви се на седмица напред. Просто е по-висока. Да. По-висока, няма някакви отклонения. Иначе, във връзка с това, измествате го малко по-нататък, но плацентата не е готова. Така че, сега сме първа към втора степен на зрялост на плацентата, има още време. Тоест по-рано на още? Да. Има малки калцификати по плацентата, но не е някакъв проблем. Значи те са към базалната мембрана в резултат на стари инфекции. Вирусни инфекции, има и тук и калцификат, тук на плацентата. Е някакъв проблем за сега. Ще се следи във времето, това може да бъде предпоставка за по-бързо озряване. Комбиниран витамин в момента пиете ли? Не. Ще си позволя да дам витамин малко, за да можем ние не искаме да бъде много преди срок. Значи за нас това е важно като ориентировъчно тегло, за да допуснем недоносен плод от 2,5, да съдействаме, ако можем по-бързо да пораснем. Другият вариант е
плод над 4 кг не е желателно. Трябва да съобразим пак с големината на таза, за да можем да предвидим варианта за родоразрешение. Защото може да създаде проблем и майката. Ние това днес си говорих най-специално за секцио, защото аз нам съм паника. Каза на лекаря ми, че ако е 3500, за мен ще е прекалено голямо бебе. И да. Така ли? За това таз, че да. Да. И ми препоръча да почна да пия сега мускулизин. И за да може да се омекоти матката, да може да е по-лесно раждането. Това да бъде след 2 седмици. Да, да, мускулизина разпуска долни утеринен сегмент. Така че след навършване на 37 гестационна седмица. Значи магнезия спирате сега, след 37 започвате да го приемате, за да може леко да отпусне долни утеринен сегмент. Тогава вече на ултразвук се следи сериозно големината на бебенцето. Добре. Защото 4 кг бременност ще бъде проблем. Значи ние трябва да направим всичко възможно. Това бебенце, ако е влязло вече в изхода на таза, да може да се роди. Няма да може по нормален начин, значи там трябва да бъде направена голяма епизиотомия. Най-вероятно ще трябва да се помогне инструментално, дали ще бъде с форцепс, вакуум или каквото и да е, което не е желателно. Това става в екстрени ситуации, при спешни състояния, когато нямаме друг вариант за реакция. Заради това наблюдението е често, за да може да се предвидят тези неща и да се спести, кое е възможно. Малко травмите на майката по време на раждане. Другото нещо, което казва, че евентуално да почне да ям ананас, защото да рода по-рано, за да може да не е толкова по-рано, голямо. Не по-рано, стимулирало раждане, да, но да, пак след първи. За да не раждам нали толкова голямо, да те да няма проблем. Което малко не мисля, ще да стане. Мисля, по-скоро когато се дойде. Малко ви притесних. 120 на 60 грамов. Това секция на тролния кошмар. Ами на 50 на 50. Говорихме в коридора и си кикотеше да приемам. А вие се страхувате от секцио? Не искам секцио, защото кожата ми заздравява много бавно. И от една пъпчица месеци наред имам белек. И със секциото просто ще е някакъв кошмар. И не знам как ще се възстановя. За едно лежане в болница в окръжна края на март, което беше, само за това, че съм лежала, се възстановявах още толкова. Да, като време. Да. Което това да, силно ме значи, притеснява. Аз казвам, че секцията е вариант за родоразрешение по медицински показания. Да. Не е вариант за раждане пожелателно. Пожелателно операции няма. Да. Операциите са винаги принудителни. Иначе пожелателно, най-добрият вариант това да бъде нормално раждане и да бъде с анестезия. Най-добрият вариант. Да. Аз така ли, че мисля да си слагам плойка, защото няма да издържа на болките. Ами, много елегантен начин за раждане. Много елегантен начин, защото реално вие не усещате болка. Първо раждане, знаете, може да продължи много като време. Да. Като за раждане се смята времето от появата на първите контракции до изгонването на плода, което може да практически да продължи в рамките на едно нощ. Като физически сили човек няма толкова време да напъва и да участва в самото раждане, така че вие след 3-4 часа на такова физическо натоварване не може да се действа на екипа изобщо. Да. Опойката се слага при определено разкритие, което не бива да бъде надвишено, значи 4 см трябва да бъде поставена анестезията, което означава, че до пълно разкритие, понеже на фона на анестезията става по-бързо, остава 2-3 часа, което е поносимо, участвате без да имате болка. Така. Няма проблем. Исках относно, защото това си вид опойка. Да. Те има крайен брой видове опойки. Трябва ли да се тества за алергии, кои опойки може, кои не? Желателно да бъде направено тестуване, да. И сега е времето да бъде направено тестуване максимално близо до раждането, независимо от това какъв вариант на раждане предстои. Хубаво е да бъде направено. Опойката, защото тя си е заложена, ще има просто. Да, не ти обясни защо, да. Но трябва да се. Да, да се направи.
Ти вчера казаха 200 лева, 200 лева, окей, ама нали, то нос де острията. О, да, да. Задължително трябва да бъде направено тестуване за упойка и е хубаво да бъде направена консултацията с анестезиолога предварително. За да знае той какво да очаква, в крайна сметка, нали, тук нямаме право на... Коя най-добре ще я подейства. Да, да, да. Значи за самата упойка много важно е съдейство, вашата подготовка, психологическа подготовка за тази манипулация. Да се знае, защото то също е свързано с неприятни изживявания, нали, боденето на гръбначния стълб е така леко притеснително като манипулация, което на човека му бъде обяснено и знае какво очаква тук, но той така няма никакъв проблем. Майка ми каза, че при натораждане така се я, нали, боли отзад и след това е било много неприятно, защото не е могла да ходи известно време, не е могла да си контролира движението. И категорично е на мнение, че не трябва да си слагам упойка, което все пак става въпрос за моето здраве. Значи става въпрос за 21 век. Да. Опита на анестезиолозите е изключително голям. Няма възможност да се сбърка и да не може да ходите това. Просто категорично изключен като вариант. Неприятните усещания във връзка с упойката, 2-3 дни може да има болка на място на обуждането. Това е нормално и при повечето жени го има. При част от жените при вкарването на анестезията по-бързичко се получава главобол, който също е преходен. Без да има промяна в кръвното налягане, главоболът е в рамките на 2-3 дни и той също изчезва спонтанно, без да се налага някакво лечение. Така че кой знае какви неща от самата упойка не очакваме, бъдете спокойна изобщо, но е добре да бъде направено тестуването, разбира се, към медикаментите. Това е може би основния страх, да. Болката. Не търпо изобщо никаква болка. Да. Значи мислите в такава посока. Болката от самото раждане е доста по-голяма, отколкото болката от анестезията. Психически се настройвате, че изобщо без болка няма как да стане. Освен това, еднократно обождане е болката с упойката, а иначе раждането продължава часове. Да. И пак обаче гледате в друга посока. Предстои най-хубавия момент от живота. Абсолютно категорично и за вас, и за него. Като виенското колело в Луксембург. Качваш се, то е гадно, защото е високо, да. Обаче знаеш, ще видиш хубава гледка. И си представи същата работа. Да, и хубавата гледка беше и така. Да. Ела да видиш, не, страх ме, не! Добре, гледка, всичко хубаво. Всичко добре, да скоро.